Здравейте, приятели на английски футбол! Добре дошли в нашето ново студио в Спортен бар Академията. Днес така имаме един доста интересен гост, Юлиана Спарухов, основател на FF Stars, фен на Лийдс. Юли, много ми е драго да видя. И на мен ми е драго, много ти благодаря на Методи за поканата и така доста ми е приятно в това ново студио. Искам да поздравя всички фенове на футбол Бион, знам, че има и много фентези играчи там. И ако искаш да започнем от основите, какво е фентези футбол с няколко думи? Разбира се, нека хората. Фентези футбол е нещо, което зависи от теб, но и не зависи от теб. За разлика от играта на FIFA, например, където всичко зависи от теб, или от ако гледаш футбол, тогава пък нищо не зависи от теб. Фентези е посредата. Ти селектираш играчите, ти си менеджера, а резултатите зависят от реалния матч през уикенда или през седмицата, как ще се представят играчите, които си селектирал, като имаш виртуален бюджет. В случая в нашата игра FPL 100 милиона паунда, трябва да си купиш 15 играча, от които 11 играя. Накратко това е фентези футбол. Знаме, че в футбол Бион има доста фентези играчи, дори имате лига. Чудесно. Да поздравя също така и FF Stars, не единствената общност в България, която прави доста неща за развитието на фентези играта. България има 22 000 играчи. Също, да, доста сериозна общност и гарантирам, че стане поне 30 000 до година. С общите усилия на FF Stars, на FPL BG, които са може би най-старата общност за фентези, и с Top.ca, един нов сайт и Facebook страница, които също правят интересни подкасти и пускат доста сериозни новини. И анализи за анализи, да. Да, така че това са обзето групите, които развиват фентези играта в България. Ние стартирахме през август месец, ще разкажа малко повече за FF Stars. Стартирахме август месец с нула бюджет. Бях сам в началото, сега вече сме екип от 4 човека, включително и Петър Видъл, както знаеш от Виена Спорт. Започнахме с без сайт, без лига, нула бюджет. В момента сме най-голямата лига в България, 1600 човека. Имаме сайт и фейсбук група, които са доста посещаеми, има сериозни дискусии там. Нашата цел е да направим още по-популярна фентези футбол играта в България. И защо не България да е най-добрите страни в света, що се касае до фентези футбол. И също да отворя една скоба, фентези футбол става много интересна ниша и за бизнес, защото в световен мащаб все повече бетинг на спортни събития намалява. Дали поради уреждане на спортни събития, дали поради отлив на интереса, тъй като хората търсят нещо по-интерактивно, нещо, което повече зависи от тях и те могат да управляват. И се забелязва една тенденция в световен мащаб, в която, особено в Америка, смея да твърда, Европа е 5 години назад от Америка, що се касае до фентези бетинг, говоря за всеки един спорт. И тенденцията в световен мащаб е все повече фентези футбол играта да набира своята популярност и фентези бетинга да повдига своя рейтинг, защото за разлика от букмейкерските къщи, където играеш срещу къщата, срещу The House, в фентези футбол прекрасното е, че играеш срещу други играчи. То това най-готиното, особено срещу приятели, има много такива лиги, които помежду си се мерят кой най-много разбира. Абсолютно, това е основният мотив за хората да играят фентези футбол. Ще си позволя да споделя една много бърза статистика. Уникалното в тази игра, в тази сфера е, че 80% от хората Методи казват, че ще играят следващите 10 години. Независимо дали ние имаме платформа, сайт, те ще си играят играта. А 40% от хората казват, че играят до живота. Представи си за бизнеса, ти когато привлечеш един клиент, шанса е 40% той да остане твой клиент до живота. Именно за това, тъй като в Европа все още няма сериозен бизнес модел и играч, който да предоставя тази инфраструктура на хората, играещи в фентези, плановете ни за следващия сезон е FF Stars да бъде не само българска компания, международна, която да предостави тази инфраструктура и да даде възможност на хората да се забавляват. Първата причина хората да играят в фентези е, че е супер забавно. Втората е, че искат да натрият носа на приятелите си, както вероятно ти играеш поради тази причина. И третата е, че искат да изкарат пари. Да, има го този момент. И доста добре, аз поне това, което виждам, примерно ние за първи път стартирахме след 2 месеца наша футболна лига на футбол Амбион. Буквално почти 100 души се записаха и вътре е интересно, като има и награди, примерно ние ще дадем награда екип на отбор производ, ти печелиш, получаваш екип на Лийдс. И виждам, че наистина това много върви. Гледам ви вас видеята, където има анализи, интересно е. И със сигурност това, което правите, ще пожене добри успехи. Надяваме се, това, което съм благодарен аз на цялата общност е, че благодарение на хората, които играят в фентези футбол,
се толкова много контакти и нови приятелства направих и се оказа, че има толкова много хора в България, които с любов към играта буквално работят на доброволни начала с нас, което не на много места се среща. Знаеш, хората, 21 век, бизнес, работа, хората искат да извлекат ползи в България. Има уникално разбиращи, качествени, адекватни хора, които са готови на броя на чова. Разбира се, при добро стечение на обстоятелствата, ние ще може да обезпечим тези хора и те да се занимават с това, което обичат и да получават пари за това. Колко готино би било това? Абсолютно, и като гледам вече за 3-4 месеца, такива хора се намират, създава се екип и нещата върват. Да, добрата новина е, че в топ 500 в света в момента са няколко българи, повечето от тях са в нашата лига, което само може да ни радва. Средният достат на лигата ни е доста висок, въпреки голямото количество хора. И само да кажа за зрителите, които не знаят, аз споделих преди да започнем предаването. В момента номер 6 в света по фентази футбол е световният шампион по шах Магнус Карлсен. И предизвика страхотен фурор в социалните медии. Как го правиш? Каква стратегия използваш? Статистики ли? И човек излезе и просто каза: пичове, аз ползвам моята интуиция. И хората... Явно разбират футбол човека, тъй като това е доста сериозно постижение. Вероятно, изоставам само с 47 600 места. Но ще наваксам. Има какво да се наваксам. Ти си фен на Лийдс. Как стана фен на Лийдс? Това е една много интересна история и моя любима. Всичко започна през 96-та година. Тогава съм бил на 13 години. И получих подарък от моя чичо, екип на Лийдс и на Челси. И двете. И тогава почнах да... Тогава, знаеш, не се предавах много по телевизията. Имаше тогава някои издания за английски футбол, които си купувах. След това Джордж Греъм стана начело на Лийдс. Кретаха някъде в средата на класирането. Аз ги следях тогава и Челси, и Лийдс. След това дойде Дейвид О'Лиери. Започна се бебетото на О'Лиери. Бяха най-младият отбор в страната. Играеха някой сезон, се бориха за титлата. Играеха на Шампионска лига. И лека по лека почнах да се интересувам от историята на отбора. Какви купи са печелили, титли, след това за Дон Реви, за финал в Купата на Европейските шампиони, след това излезе и филма, не знам дали си го гледал, Проклетият Юнайтед. Да, сещам се. Да, за Клъв и за Реви, и как Дон Реви отива в националния отбор, и всичко това ме така поддържа интереса ми към Лийдс. Още повече не съм от хората, които си избират Реал Мадрид, Барселона или Манчестър Юнайтед, които са най-добрите, и след това да викат за тях. Много добре те разбирам. Да, понякога съжаляваме той за това свое решение, защото вече 16 години не мога да подкрепим любимия си отбор в Висшата лига, но в крайна сметка заобичах отбора. Което е най-важното. Да, и тази година това ще прекъсне според мен. Да, използвам и така възможността да се зарадвам искрено. 11 точки водим на третия в момента в Championship, топов Далиг сме. Това никога не се е случвало последните 15-16 години, откакто сме в долните дивизии, така че да се надяваме до година да отидем заедно и да гледаме Нюкасъл Лийдс. С най-голямо удоволствие това ще бъде супер. Дали на Сейнт Джеймсис Парк, дали на Елланд Роуд, няма значение, важното да се забавляваме. Абсолютно. Вие направихте и фен клуб от няколко месеца, вече половин година може би минаме. Събрахте се така един екип от хора. Да, оказа се, че има доста фенове, има включително и доста популярни личности в обществото, които са фенове на Лийдс. Не знам дали знаеш Гретиен Слав, един от тях. Имам още някои интересни личности, които са в фен-клуба. Благодарение на усилието на някои човека, най-вече на Пламен Рангелов, който в момента е в Лийдс. Вчера стана свидетел на, може би, най-слабия ни матч за сезона с Хъл Сити. Но победа. Имаме си фен-клуб, да, имаме си доста интересни как членски карти, които са с определени привилегии. Това си е карта, която е на мое име, Supporters Club България. Официално от Лийдс Юнайтед ни ги издават. Събираме се, гледаме мачове, сега се запознахме с доста хора. Тази година Лийдс Юнайтед навърши 100 години. Да. Бяхме в Велико Търново, около 20 човека събрахме. Общо в група, около 100 човека е нашата група. Което си доста сериозно. Което за отбор, който 15 години не е бил във Висшата лига, си супер. Направихме така добър празник, спечелихме 1-0 мача на 100 годишен срещу Бирмингам с гол на юноша на клуба Калвин Филипс. Какво по-хубаво от това? И също така искам да кажа интересен факт. Лийдс е един от малкото отбори заедно с Нюкасъл,
които разчитат на играчи, които са излезли от школата и които играят в първи отбор като титуляри, независимо от всичко. Еми, трябва да има бъдещи национален отбор на Англия, тъй като знаем вече сте чужденци, какво се случва. Така е. Има един интересен факт, който разбрах, че вашия фен-клуб ще има специална плоча на Елмарон. Отново благодарение на хората, аз не съм чак толкова активен, съжалявам, времето ми позволява да допринасям чак толкова. Обещал съм да бъда по-активен за бъдеще. Да, отново благодарение на усилията на Пламен и на още някои човека от, от фен-клуба. И това е нещо, което буквално като разбрах, така настръхнах и изпитах истинско удовлетворение. Доста голямо признание. Абсолютно. И ни ценят, въпреки че не сме кой знае колко голям брой. Културата в, на самия клуб Линкс и на феновете на Линкс. Искам да спомена само вчера, дъждовен студен ден в Линкс. Пак се намираме на север. Не колкото ми каза, но достатъчно на север. 36 000 човека при капацитет на стадиона 37 000 в вторник вечер срещу отбор, който е във втората половина таблицата. Еми това е Лийдс, затова много се надявам до година да има дербите в Висшата лига на север. И аз се надявам. Някой от тях. Използвам възможността така и да една закачка да отправя към мои приятели, които доста от тях са фенове на любимия ни отбор на повечето от нас, Манчестър Юнайтед. Момчета, не знам какво и как правите, но предполагам, че вече така се леко се преценявате. Може би, може и да изпаднем, може и да не изпаднем, но ви гарантираме доста здрав отпор. Линкс Юнайтед винаги се хвърля срещу Манчестър на 200%. Ще използвам възможността да припомня 3 януари, обаче не се сещам точно коя година е. Бяхме в Лига 1, 2007, ако не се лъжа. Бяхме в Лига 1, Юнайтед бяха в Висшата лига, имаше матч. Както сега играем с Арсенал в началото на януари за FA Cup, тогава играхме с Манчестър Юнайтед, с Руни, с всичките им звезди. Помня много добре мача. 0-1 завърши мача с гол на Джермейн Бекфорд. Второто по време дори ударихме и града, отпрях си бол нуден. Така че това ме топлеше през годините, докато сме в Чемпионшип. Пожелавам ти другия сезон да имат такива поводи. Ако топлят, не мога да не те питам за моя любим играч Патрик Бамфорд. Така, това... Вашата звезда. Ай. Какво да кажа, не искам да съм, аз по принцип приемам нещата винаги от положителната гледна точка. Да, Марсело Биелса, менеджера на Лийдс, е човек, който велик. Сега имаме 7 поредни победи. Това се случва за втори път при Марсело Биелса. Нито един менеджер на Лийдс в историята не го е правил това. Нито един. След като той впуска Патрик Бамфорд, а един Кетти от Арсенал, млада звезда, национална Англия с хетрик за младежите под 21 години, му е резерва. Значи Марсело Биелса има нещо предвид. Кой съм аз да кажа някакво мнение пред Марсело Биелса? Това, което мога да кажа за Бамфорд е, че е много хардворкинг играч. Вчера от не, аз лично, защото следа, както повечето фенове на Лийдс, следиме изявите му под лупа, може би сме ги нарочили. Има така доста ниска успеваемост пред гола, той е от нападателите в Чемпионшип, които имат най-малък процент от ударите му са влезли. Той има 7 гола, а играе в отбор номер 1 в Чемпионшип. Играчи от Милуол, които са полузащитници, Джет Лоу, аз визирам, има 8. Други играчи също, които са полузащитници, имат повече. Но пък Бамфорд вчера отне 7 топки. Мина пред което играча. Което най-вероятно други не го правят. Мина пред играча с тяло, понеже така е доста здрав физически. И успя да отнеме топката, да организира атаки. При втория гол на Лилски засече топката в гредата. Мал шанс отново за него, имаше някакви моменти през сезона. Това е един усърден играч, който работи много здраво, типичен английски играч, който буквално work rate-а му е най-високи от целия отбор на Лийдс. Помня мача срещу Уест Бромич и не го е страх от големите мачове. Между другото, мача с Уест Бромич е единствената загуба на Уест Бром през този сезон. Те днес имат мач по-малко, ако спечелят стават първи, но те 12-11 точки ще водят на третия. Тогава Патрик Бамфорд, без да отбележи гол, без да даде асистенция, беше обявен за играч на матч от Sky Sports и от всички медии в Англия единодушно. Буквално не спря да тероризира, да тормози защитата и халфата линия на Уест Бромич. Толкова много топки запази от не, създаде атаки за отбора. Така че за Бамфорд, колкото и странно да звучи, феновете на Лийдс моля да не ме хейтят за това. Бамфорд е един положителен герой в тази приказка, макар че не вкарва колкото не си иска на нас.
поне се вижда, че играе със сърце и дава всичко от себе си. Ясно е, че не е нападател за Висшата лига, ясно е, че си играчи като него, най-вероятно ще се борим да не изпаднем, но пък той държи малкото от британския дух, останало в английския футбол. Играчи като него, като Анди Керъл, като Уейн Руни, това са играчи, които са неизчезвани. Okay. И аз се радвам, че въпреки многото чезунци, които имаме и в Лидс, сме запазили някаква така от този романтичен британски чар, който имат отборите. Също така Нюкасъл е един от тези отбори. Има отбори като Бърнли, като Борнмут, които... Дори Шеффилд Юнайтед. Шеффилд Юнайтед, разбира се, които... Да. Норич, въпреки че има доста чужденци, те са такъв отбор, има тия дрогът англичани, които са... Според мен тези отбори трябва да останат и да така ги... Така е, да го има този чар. Ако ме питаш мен дали предпочитам да сме в първата половина таблицата или във втората, да сме с 11 чужденци да сме в първата, по-добре да сме във втората, но да имаме поне... Когато дойдат отборите на Евантрол, така да знаят, че им предстои здрава британска битка, макар че сме далеч от стилова игра, като на Тони Пюлис, например, и Сам Алардайс, което пък ме радва. Марсело Биелса... Имате един от най-великите менеджери. Да, неговата философия е доста интересна, атакуваща и въпреки това сме най-добрият отбор в Англия, що се касае до защита. За 21 мача имаме допуснати 10 гола. Последно това го е правил Нокс Каунти методи през 1938. Допуснали са 8 в 20-пълния кръг, така че... Доста добре вървите. Значи до година направо със сигурност ще сте в Висшата лига. Юли, много ти благодаря, беше ми много драго. Сигурен съм, че пак ще се виждаме. Успех на FF Stars. Успех на Лидс. Надявам се да има хуй дербита на Север. Манчестър Юнайтед да трепери. Още един отбор на Север ще ви създава проблеми. Да, сигурен съм. Нямаме много добър рекорд срещу други отбор на Север, но... Ти пожелавам пък на теб успех на Нюкасъл. Надявам се, сте в първата десятка, което би било за първи сезон на Стив Брус чудесно. И още от сега използвам възможността да покана теб и другите. Имам така доста приятели, фенове на Нюкасъл, и Сашо Рангелов, и Ломир Младенов, това са хора, които са доста запалени фенове на Нюкасъл, и да отидем да изгледам един матч заедно. Аз съм съгласен да ме заведете на Сейнт Джеймсис парк, страхотен стадион. И който и да бие, важното е, че ще се забавляваш, има емоции и ще... Това е гарантирано. Така ще имаме ентусиазъм и ще се енергизираме от любимата ни на всички игра. Приемам предложението, правиме го, успех, Юли. Благодаря на всички. Всичко най-добро, до нови срещи. Чао, чао.